7 години по-късно какъв е моят опит с фотоепилатор за домашна употреба и заслужава ли си инвестицията. Здравейте, аз съм Зорница, това е Глюканал за всичко полезно, практично и изпробвано и днес ви споделям какво е мнението ми за фотоепилатор за домашна употреба, след като го имам вече 7 пълни години. Ако искате да получите само есенцията, заслужава си всяка стотинка. А за подробности, какви са предимствата и недостатъците, какво се е променило в самия уред, бих ли си купила отново същия различен, има ли значение цената, останете до края на видеото. Епилаторът, който имам е Braun Silk Epil. Моделът е BD5001 за тяло и лице. Подробно видео за него направих през 2017 година. Може да го гледате тук с детайли на какъв принцип действа фотоепилацията, за кого е най-подходяща. Съвсем накратко, най-добри резултати има за много светла кожа с тъмни косми. В споменатото видео все още кърмех и не бях сигурна какви ще бъдат резултати. В годините направих още няколко цикъла, но истината е, че със сигурност 3, а може би и 4 години не съм използвала изобщо уреда, фотоепилатора и резултатите се запазиха. Директно на тях. Какви са? На подмишници имам намаляване с окосмяването с може би повече от 90-95%. Буквално са останали тънки, фини косъмчета по 30 на косъмчета на подмишница в сравнение с стотиците, ако не и хиляди преди това. И защото имам светла кожа и по-тънни косми, дори при гладко бръснене оставяше един синкав оттенък, който сега нямам. Това е едно от нещата, което най-много ми харесва при трайното обезкосмяване с лазер или с фотоепилатор, защото при епилация също е така за няколко дни, но после започват да израстват косъмчетата, а често се образуват и пъпчици и няма тази гладкост. Използвала съм за подмишници, зона бикини, за крака и за ръце, като най-доволна съм за зона подмишници, наистина справи се блестящо. Ако има мъже, моля напуснете, тук си споделяме женски неща, TMI, твърде много информация за вас. Ще се видим отново във видеа за рецепти, а за жените, за зона бикини е някъде над 60%, може би около 70%, но и аз не бях достатъчно сериозна, както с подмишниците, където направих пълните препоръчителни курсове, които тогава следвах в приложението им. За крака и ръце, честно казано, не бях толкова сериозна, защото главата е относително малка. Удобна е за всякакви зони, включително за лицето, но един по един импулс, докато минете навсякъде, отнема време и съм направила няколко процедури на ръце и няколко процедури на крака. Не изчезна окосмяването, но уредя значително и самите косъмчета до ден днешен си останаха тънички. Преди бяха по-плътни и по-тъмни, а сега са по-прозрачни. Защото съм изключително доволна от зона подмишници, исках да имам същия ефект и по тялото, но не бях го използвала известно време и сега не работи на пълна мощност. Когато го сложа върху кожата си, не ми дава пълната сила на импулса, тук показва чертичките, както беше преди и ефектът е значително по-слаб. Допълнително се появиха дефекти по лампата, които не могат да бъдат отстранени и почистени. Изглежда като изгорени луковички. Ето тук в долната част опитвала съм да почистя и да махна, но не сякаш е разтопено и слято със самата пластмаса, което ме накара да се замисля дали не е време да подновя фотоепилатора. Както казах в самото начало, еднозначно отговорът ми е абсолютно си заслужава всяка стотинка инвестиция, не само заради спестените пари, време, често търсене на място за паркиране, ако ходите в салон, където използват фотоепилатор, също така интимността и комфорта на използването у дома, но и дълготрайността на ефекта. Това, което се казва в указанията е, че след като минете първоначалния курс, трябва да имате и поддържащи процедури, за да запазите ефекта, но както ви казах, за последните 4 години не съм правила абсолютно нищо на подмишниците си и ефектът се е запазил на 100% такъв, какъвто беше на максимума си след първоначалния курс. Специално Braun нямат глави за подмяна, но ще проверя отново да не се е променило нещо
между последната ми проверка и снимане на видеото, виждам, че има глави, които могат да се заменят, но не и за моят модел. Този, който намирам за 99 лева и 20 стотинки е за Silk Expert Brown IPL PL5 и съответния модел, но моят е различен, което означава, че или мога да продължа да го използвам с намалената му мощност и сила на импулса, или да купя някакъв друг. Това, което разбирам от социалните мрежи, е това колко момичета са доволни от възможно най-базовите модели фотоепилатори. Когато говоря за най-базови, говорим от ценови клас около 200-300 лева. Този тогава беше 600. Освен положителните ефекти, които се запазват във времето, имала ли съм и отрицателни ефекти? Имала съм загряване на зоната. Когато щракнете и импулсът е бил силен, усещането е като допиране с горещ предмет, след което може да сложите ръката си или нещо охлаждащо за секунди и минава. И да, леко раздразнение и чувствителност се задържат за няколко дни, може би до 72 часа максимум, като говорим само за затоплена, леко пареща кожа, в никакъв случай силни зачервявания, мехури, изгаряния или други. През погледа на опита и това, което се случи с моят епилатор, бих искала главата да може да бъде заменена. Бих пробвала отново с Браун, бих пробвала с Philips Lumea, бих пробвала дори с фотоепилаторите, които се появяват понякога в Lidl. Аз ще го използвам за тялото, но ако вие търсите фотоепилатор за зона лице, бъдете внимателни, избирайте подходящия по размер на крайник, както и регулиране на интензитета, силата на импулса. Да вмъкнем едно лирично отклонение. Това е IPL фотоепилатор. Не е лазерен епилатор, въпреки че някои момичета, особено TikTok на английски, обикновено американки, не правят разлика между фотоепилация и лазерна епилация. Нещо, което трябва да имате предвид за лазерната епилация е, че при нея има риск от така наречения, ако не ме лъжа паметта, парадоксален ефект, който е, че вместо да унищожи окосмяването по лицето, има случаи, в които лазерът го стимулира. И вместо да изчезнат, косъмчетата стават по-дебели и по-тъмни. Има различни видове лазери, но не говорим за тях. Тук говорим за фотоепилатор, различна технология и такива ефекти са, ако не изключени, то рядко срещани. Ако вие имате опит с фотоепилатор, от който сте доволни, ще се радвам да споделите в коментарите, за да ми помогнете в избора на следващия ми уред. А за останалите, които се колебаете дали да си вземете или не, ако сте с светла кожа, говоря от собствен опит, светла кожа и тъмно окосмяване, абсолютно си заслужава. И това е всичко за днес. Ако бързите включвания с опит за продукти, които съм използвала в продължение на години, са ви полезни, покажете ми го с палец нагоре. Ако не искате да чуете как се развива нещо в годините напред, натиснете палец надолу. YouTube алгоритъмът е интересен, затова за да не изпускате нови разнообразни видеа, може да се абонирате за канала, а за да сте сред първите гледали, натиснете и камбанката. Радвам се, че бяхме заедно. Ще се видим отново в някое следващо видео. Вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!